От началото на лятото вниманието на футболния свят е обхванато най-вече от промените при английските грандове, раздялата на Левандовски с Байер Мюнхен, селекцията на Барселона, че дори ако искате трансферите при италианските колоси. И някак странно, дори сигурен съм озадачаващо за привържениците на отбора, някъде в страни остава актуалния носител на трофея от Шампионска лига, 14-кратният шампион на Европа, кралския клуб, Реал Мадрид. В този епизод ще ви кажа моето съвсем просто обяснение за тази тенденция и то изобщо не звучи тревожно за феновете на Лос Меренгес. Също така ще обърнем внимание на състава на белите за новия сезон и евентуално какви промени може да има в него. Останете с нас на Board the Game. Здравейте, скъпи приятели, аз съм Ники, а вие гледате канала Board the Game. Да си признаем честно, някои от вас бая зорни дадоха с желанието си, с постоянните въпроси, кога ще качим епизод, посветен изцяло на Реал Мадрид. Ние си имаме своите обективни причини да отложим видеото в времето, посветено на белите, защото те направиха основните си входящи трансфери в началото на лятото. Рюдигер и Чумени, след това очаквахме други активности, такива нямаше, по-скоро само на напускащи играчи. Искахме в последните седмици да фокусираме нашето, пък и вашето внимание върху първите три от големите пет европейски първенства, които започнаха. През тази седмица стартира Ла Лига. Реал Мадрид има и мач за Суперкупата на УЕФА в Хелзинки срещу Айнтрахт Франкфурт. Затова ни се стори, че това е удачният момент да качим видеото за Реал. Също така си мислим, че това е удачен момент, в който за пореден път трябва да ви благодарим за превъзходната подкрепа, която ни оказвате. Към момента сме на около 500 абонати от това да изпълним настоящата си цел от 4000, така че ще сме страшно благодарни както всеки път, ако чрез това видео решите да ни подкрепите и натиснете бутона subscribe, за да станете част от нашата общност, а пък ако искате в частност просто да оцените този епизод, натиснете палеца нагоре. Бях решил в първоначалния си план да оставя коментарните изречения и простото обяснение и прости отговор на въпроса защо Реал Мадрид през лятото остана в страни от светлините на прожекторите от най-силните такива за края на епизода, но в последния момент реших, че ще направя тези съвсем кратки коментарни изречения в началото. Написал съм някои неща, но за тях след малко. Първо ви казвам, че като футболни фенове ние трябва да бъдем честни. Знаем как работи информационния поток и кое е по-интересно. Дали един печеливш отбор като Реал Мадрид, в който в момента всичко е спокойно, Реал си проведе една спокойна подготовка, състав контролите, който беше използван, беше обичаен, нямаше някакви чак толкова нестандартни, изненадващи неща от Карло Анчелоти и неговия отбор. Трансферите бяха направени рано, сега се говори основно за напускащи. Това ли е по-интересно за медиите, пък и за съжаление за голяма част от хората? Или, да кажем, мащабна селекция като тази на Барселона с много гръмки трансфери, Левандовски си тръгва от Байерн, както казах и малко по-рано във видеото, нов треньор в Манчестър Юнайтед и какво ли още не и какво ли още не. Тези неща наистина до голяма степен, за съжаление, са по-интересни за медиите и за това на тях се обръща повече внимание. Докато за това Реал Мадрид беше пренебрегнат, защото Реал има печеливши си отбор от миналата година, нищо толкова драматично не се случва. Мисълта ми е, че феновете на белите трябва да разберат, че това в никакъв случай не трябва да ги обижда, не трябва да ги изнервя, да ги разгневява, те да се чувстват засегнати, че Реал Мадрид едва ли не е отбор, на който не се обръща внимание. Точно обратното. Замислете се, че това трябва дори да ви радва, защото Реал Мадрид е оставен да работи на спокойствие. Никой не намира проблеми в Реал Мадрид. Знам, че дори преди години, да кажем, когато беше спечелен на 10-та и така нататък покрай Кристиано, спомнете си, че имаше моменти, в които през лятото след триумф на Реал Мадрид се намираха проблеми и вадеха се някаква кал се вадеше от медиите в Испания и винаги се чувъркаше нещо около белите. Докато сега това до голяма степен не се случва. И това наистина трябва да радва привържениците на отбора. Те да разбират, че по този начин отбор им се оценява и че през това лято всички останали големи съперници на Реал Мадрид в Европа, не само Барса в Испания, работят в посока през следващия сезон да настигнат Реал Мадрид и евентуално, разбира се, с целта да го задминат. Но за мен все още всички големи европейски ранове се страхуват от краля, защото краля има печеливша система, страхотен менеджер като Карло Анчелоти, страхотно ядро, изключителни футболисти, направени са малко, но точни трансфери, сега ще ви кажа и повече по тази тема. Така че Реал Мадрид в момента има основата през новия сезон също да бъде фаворит, да не кажем единствен и основен, но един от основните фаворити във всички турнири, в които участва. И още няколко неща съм си добавил. Реал Мадрид има своя печеливш отбор и ние като футболни фенове много сме се разглезили, знаете, през годините. Очакваме всяко лято нашия любим клуб да прави някаква мащабна селекция. 7-8 нови попълнения, да се хвърли по 200 милиона и така нататък. Ами Реал Мадрид беше готов да хвърли много пари за Килиан Мбапе, не се получи, така че бяха дадени доста пари за Чумени. Но в един печеливш отбор, дори феновете на футбол менеджер, ако искате на FIFA или на която и да е компютърна игра, стратегическа или каквато и да е, знаят, че в един печеливш отбор не са нужни много промени. Напротив, дори е по-добре те да са по
по-малко. Двама, трима нови и толкова. Така се осигурява последователност. Затова съм я написал и тук. Защото Реал сега направи малко, но точни попълнения след малко ще ви кажа точно какво имам предвид. Така че има последователност. Това са момчета в една сериозна част в основния отбор на Реал Мадрид, които вече спечелиха колко са 5 трофея от Шампионска лига в последните 10 години. Така че те просто продължават в следващия и в следващия сезон. Новите момчета по-бързо свикват с отбора и това при всички положения в полза на белите. Увереността в състава е ясно, че присъства в момента, както и добрата атмосфера. Карло Анчелоти винаги обичайно създава такава в клубовете, в които работи. Състава е подсилен, а и дори през миналия сезон, нека бъдем честни, Реал Мадрид да нямаше най-силния състав. Може би да не беше в най-добрата си форма и в Шампионска лига, но видяхме, че е способен на чудеса и друг път сме го виждали. И като прибавим всички тези неща, аз стигам до сбора, до общия знаменател, че всички все още се страхуват от краля на Европа. И това е причината и ние да отложим вието за Реал Мадрид толкова времето основно. Защото нямаше какво толкова да се говори за белите. Сега вече можем да спрем върху състава, върху дарени промени, така че нека започваме едно по едно. Първо съвсем набързо искам да преминем през имената на напусналите до момента Реал Мадрид, пък тези на хората, които се очаква да напуснат евентуално до края на лятото. Ще видите малко по-нататък във видеото, когато вече започна изграждането на състава по позиции тук на дъската. Но към момента като свободни агенти, Бел, Лука Йович, Иско и Марсело се разделиха с белите. Борха Майорал отида в Хетафе срещу 10 милиона евро, докато японецът Акифуца Кубо премина в Реал Сосиедад срещу 6,5 милиона евро. Така че състава се свива, но качеството в него остава. Веднага трябва да си зададем въпроса защо макар и само два трансферите на Орелиен Чуамени от Монако и на Рюдигер като свободен агент след като напусна Челси са толкова важни за Реал Мадрид, но първо, понеже тук съм си подчертал в червено 80 милиона, знам, че много хора се питат това не е ли лудост, толкова много пари за млад полузащитник, който досега е играл в Монако, в Лига 1, без по никакъв начин да подценяваме френското първенство. Да ви призная честно, аз също съм на нея, че 80 милиона на евро и то с бонуси сумата може да нарасне, са твърде много. Да, в кръга на шегата на Реал Мадрид останаха едни свободни пари, след като Мбапе нямаше как да дойде и подписа договор с ПСЖ и хайде ще ги фърлим за Чумени и Монако вероятно изтискаха Флорентино Перес и компания по някакъв начин. Факт е, струми се преклено голяма сумата, но винаги на Борда Гейм разглеждаме и двете страни. Другата е, че Орлен Чумени е много млад. Той след малко ще ви кажа е халф, който не само може да разбива играта, да я руши и да действа като дефанзивен полузащитник, но може да бъде чудесен и в градивен план, има страхотно предвижване, много енергичен, фантастична физика, може да подава, може да вкарва с далечни удари, има страхотно пласиране на моменти около наказателното поле, може да играе с глава, опасен при статични положения. Изобщо, ако Чуамени развие таланта си допълнително и прибави към тези си качества, а той изглежда до голяма степен като комплексен полузащитник, макар че съм на също мнение за Камавинга, но някак сега Чумени само заради сумата е над него в йерархията на отбора, но както и да е, ако Чумени се развие допълнително след 7, 8, 10 години, ако той е донесъл и трофей на Реал Мадрид и още такива от Шампионска лига, да кажем, тези 80 милиона евро, никой няма си спомня за тях и никой няма да боледува, особено дори от феновете на Реал Мадрид. Така да е, защо трансферите бяха важни? Сега, първото нещо, което на мен ми дойде на къла, като видях, че Рюдигер е привлечен, е, че най-сетне Начо може би ще престане да запълва всяка една дупка в защитата. Един допълнителен централен бранител Рюдигер на моменти може да бъде титуляр. Ясно е, че Начо си остава универсална опция за почти всяка част от отбраната, но там вече има много опции. Той вече ще има своята определена роля, най-вече в центъра на отбраната, предполагам, но и за това ще стане дума след малко. Но вярвам, че и дори за мен като понякога коментатор на мачове на Реал Мадрид ще е облегчение да спра да говоря за това, че Начо в този матч ще замени поредния контузен в отбраната на Реал, дали като десен бек, дали като централен защитник. Това вече го играем сигурно 5 или 6 години и става банално и за хората. Факт е, че Начо се справя страхотно в тази си роля, но мисля, че ще е облегчение да се фокусира върху една определена позиция. Разбира се, защитата заради трансфера на Рюдигер става по-вариативна. Веднага ще ви кажа какво имам предвид. Аз не вярвам, че Рюдигер е взет за да бъде резерва. Да, може би ще си почива в дарени мачове. В Испания много се пише, че Анчелоти си предпочита двойката на Милитао като десен ялъба ляв централен защитник и много ги харесва и как са се сработили, макар че знаем допуснаха доста грешки. Но да ме прощават феновете Реал Мадрид, че използвам червени магнити, за да илюстрирам системата 4-3-3, в която най-вече и най-често играе Анчелоти, поне когато Реал атакува, иначе в защита ясно, че Валверде често се връща на фланга, но не ми останаха други заради оформлението тук горе по дъската черни и сини, така че използвам червените. Малко по-голям за вратаря и съответно за Рюдигер, да ви покажа
как ще промени той евентуално отбраната. Първо, той може да играе като ляв централен, би трябвало Милитао да е тук. И това би означавало, че Алаба по-често ще играе на една позиция от младините си, да кажем, като ляв крайен бранител. Защото към момента там другата опция е Ферлан Менди, но мисля, че той няма толкова адекватен заместник, както например от дясно имаме Карвахал, Васкиес, дори от Дриосола, ако той остане в отбора, към момента все още не е продаден. Така че ми струва, че Алаба все по-често ще играе като ляв бек на моменти и ще има своето страхотно влияние в предни позиции. Това може да дава възможност и на Винисиус да влиза навътре, но и това е нещо, за което ще поговоря малко по-напред във видеото. Така че Рюдигер може да бъде тук, може дори да бъде използван като ляв бек, ако се налага, може и там да бъде опция, защото ви казах, че пък Анчелоти си харесва това партньорство. Така че Рюдигер дори може да бъде ляв бек, напълно способен е спрямо качеството си, изнасянето на топката, бързината, спринтовете, дори и хубавите пасове, да действа и като ляв бек, и по този начин дори пък Карвахал да има повече свобода от дясно ряда, остава понякога стрима в центъра на защита, когато атакува. Напълно възможно и това да се случи. Напълно възможно Рюдигер да играе и в схема 3-4-3, например, като ляв и да се включва в предни позиции. Абсолютно не го изключвам. Така че той дава много различни опции, макар и само един човек. Дори Рюдигер е способен да играе, мисля, че на позицията на Милитао, дори като средно стоящ в тройка централни бранители, все много възможности. И от това Карвачелото със сигурно ще възползва. И другото обяснение за Чуамени, разбира се, че все повече се улеснява прехода, който се прави от трилото Каземиро, Крос и Модрич към трилото. Сега не знам дали инициалите правилно съм ги подредил, Валверде към Авинга, Чуамени, защото се казва, че това трябва да бъде бъдещето на Реал Мадрид. Тук веднага много хора ще кажат, ама той Валверде играе по-напред. Ами да, но целта е в бъдеще, предвид, че тук е позицията на Родриго. През този сезон след малко ще видите има още доста хора, които могат да играят в дясно. Целта е Валверде да играе на една от тези три позиции. Най-вече именно тук в дясно, на другите две да бъдат към Авинга и Чуамени, в зависимост кой къде. Има доста въпроси, къде ще застане към Авинга и къде Чуамени, но за това в следващата част. Така че с трансфера на Чуамени се прибавя още един човек в халфовата линия, който ще попива от най-опитните, и това би трябвало да помогне на Реал Мадрид в бъдеще при всички положения, защото Модрич, Крос и Каземиро в даден момент вече ще изнемогват, макар и Модрич да е гений с топка в ръка, въпреки че годините му напредват. Остава за мен въпрос и затова съм го написал, дали реално се нуждае от нов нападател, тъй като Бензема все още няма реална алтернатива. Започва да се споменават някакви имена, които Реал преследва, но може би не за този трансферен прозорец, за да бъдат дългосрочна алтернатива на Бензема, но и след малко ще видите, че има доста атакуващи опции. Не говорим за централни нападатели, но Анчелоти така може да завърти нещата в атака със своя опит, със своята класа като треньор, че дори без централен нападател Реал Мадрид да бъде достатъчно опасен в предни позиции. След първите две части виждам, че видеото вече е доста дълго, така че от тук насетне спринтирам. Започваме с защитата, а пък и в крайна сметка след толкова много призви за Реал Мадрид, надявам се, че ще изгледате и малко по-дълго видео по темата. В отбрана общо взето ви обясних нещата. Куртуа и Луни за момента са двете основни опции на вратата. Оставя Мала все пак като първи избор за позицията на ляв централен бранител, Милитао като десен, Рюдигер, разбира се, опция тук. Поставям зад Милитао Начо, както и Хесус Ваехо. Ваехо мисля, че може да играе на двете позиции. Изглежда, че ще остане през този сезон. Аз харесвам този централен защитник, макар че не сме го гледали толкова много през годините, но като една резервна опция той изглежда чудесна алтернатива за Карло Анчелоти в центъра. Отляво имаме Ферлан Менди, написал съм и Алаба, и Рюдигер, дори Лукас Васкиес, ако не се лъжа, в една от контролните срещи Васкиес за кратко беше използван на тази позиция. Видяхме, че той може да се преквалифицира, просто иска да бъде в Реал Мадрид, така че според мен Лукас Васкиес до края на кариерата си ще бъде способен да играе навсякъде, и по двата фланга, и като крило, и като крайен бранител, и отдясно остават някои въпросителни. Би трябвало Карвахал и Лукас, разбира се, да са основните опции на Анчелоти. Имаме обаче за момента и Одриосола. Той прекара добър сезон в Фиорентина. Не остана обаче при виолетовите. Сега все още има разнопосочни информации дали ще напусне. Вероятно му се търси клуб. Мисля, че игра съвсем малко по време на контролите и според Марка. Това е показател, че Анчелоти няма да разчита на него през сезона. Но дори и да не разчита на него, Анчелоти все пак разполага с достатъчно много защитници, и освен ако няма някаква сериозна криза с контузии, ще може да прави ротации, да дава почивка на основни играчи, и изобщо отбраната със сигурност изглежда малко по-добре, дори доста по-добре с присъствието на Рюдигер, което може да се използва на няколко позиции. Полузащита. И тук нещата уж са ясни, ама не съвсем. Знаем какво е основното трио, Каземиро, Крос и Модрич, но казах ви, Чуамени е привлечен, за да може дали той, дали към Авинга все пак да отменят Каземиро. По същия начин като с Начо, колко много мачове през последните години, ако Каземиро го няма, започват да се пишат, да се вадят едни статистики, как без него Реал Мадрид, еди колко си мача загубил, какво не е станало, колко важен за играта и така нататък.
Така че да видим този път кой ще бъде негов основен заместник. Аз да ви кажа, написал съм го на трето място, но вярвам, че може да бъде Камавинга. Да, през миналия сезон Камавинга беше използван по-скоро, ми се струва, в дясно или в ляво, т.е. не като дефанзивен халф, а като вътрешен полузащитник, дори разиграващ такъв, и се справяше чудесно, когато получи игрови минути. Но все пак аз си мисля, че гледал съм го и в Рен, знам, че Камавинга може да играе чудесно, именно като дефанзивен полузащитник, в по-изчакваща роля, да вижда играта отдалеч, има страхотни дълги подавания, чудесно позициониране, за да помага в защита. Така че аз няма да се изненадам, ако той бъде основният заместник на Каземиро. Защо? Защото Чумени в Монако, поне от моите впечатления, предимно играеше център ляво и винаги се включваше в атаките от ляво. Да, каза ви, той също може по супер начин да отнема топката. Много мощен е физически, но това се пише в Испания, че още в контролите, освен енергията, освен желанието му, всичко това е впечатлило треньорския щаб на Реал Мадрид. Чумени е показал, че може да бъде и доста полезен в нападение, и феновете на Реал могат да напишат, тези, които са гледали контролите, в коментарите, дали е точно така. Пък и аз винаги си задавам въпроса, от това голямо трио, кой е първия, който може да излезе и кой може да бъде жертван? За мен това сигурно е Тони Крос. Мисля, че това се видя в последните сезони. Докато Модрич и Каземиро успяха да задържат ниво, Крос имаше на моменти едни амплитуди. Също много ценен, но си мисля, че той е човек, който може да бъде заменен и първи да бъде изваден по-трайно от трилото и да му бъдат спестени някои минути. Така че аз вярвам, че Чумени ще бъде негова основна втора опция. Дани Себайо също все още е в състава. Не е ясно дали остава, по-скоро да, така че той ще се бори за някакви минути. От друга страна, Модрич също слагам Себайос. Камавинга може да играе и на тази позиция, ако приемем, че Чумени замества Каземиро изобщо. И Чумени и Камавинга могат да бъдат използвани буквално на всяка от трите позиции. Това също е болно за Анчелоти. Слагам тук и Феде Валверде, защото ви казах по-рано, все по-често би трябвало той започва да играе на позицията на Модрич и отпред да има повече свободно място за офанзивните играчи на Бели. Няма как да съм аз, без да пропусна да ви кажа нещо. Хем си го бях наумил, да не го забравя, но го направих. Идеята е, че по време на турнето в Штатите Анчелоти е провел личен разговор с Камавинга, поне от това, което прочетох, и е казал на французина, че ще трябва да бъде търпелив. Да, вероятно ще получи повече игрови минути от миналия сезон, но няма да стане титуляр през този сезон, освен ако не прави някакви извънземни неща на терена. И би трябвало Чумени, за разлика от първите сезони на Камавинга, да има доста повече игрово време и по-често да попада в титулярния състав, така че Камавинга все още наистина трябва да бъде търпелив. И така де, казах си го, макар и с закъснение, в нападението. Бензема не го обсъждаме, Винисиус също. Но идеята е, че Валверде трябва да играе по-често тук, за да може, особено когато разполагаш с Родриго и Асенсио, вероятно Асенсио в последния му сезон с екипа на Реал Мадрид, някак си изглежда логично да дава шанс на тези двамата, особено на Родриго, след невероятните неща, които прави в Шампионска лига. Не само миналия сезон, не случайно в Мадрид го наричат господин Шампионска лига, защото откакто играч на белите, когато участва в този турнир, винаги е феноменален, има страхотна успеваемост и като вкарани голове. Той сякаш заслужава титулярно място и трябва Валверде съответно да бъде на тази позиция, за да може Родриго да играе по-често като титуляр. Сега не е невъзможно Родриго да бъде и заместник на Винисиус, но аз тук съм написал Еден Азар. Да видим какво ще е физическото състояние на Азар. В Испания доста се пише, че ако, разбира се, Бензема няма взет заместник, алтернатива до края на лятото, по всичко изглежда към момента, че така ще се развият нещата, то тогава Азар може да бъде използван и като фалшива деветка на моменти. Мариано Диас все още остава в състава, но към момента сложил съм си звездичка, именно за да не забравя. Мариано ще изкара и последната година от договора си, защото получава, ако не се лъжа, някаква баснословна сума от 4 милиона и половина евро на сезон. Никъде другаде никой няма да му даде такива пари в момента, така че той предпочита да не прави трансфера, си остане в Реал Мадрид, да си бъде резерва, но да си взима парите. То в Реал Мадрид, като си спомним Гарет Бел колко години го правеше, нищо чудно в кръга на шегата. Общо взето това е около нападението. Наистина е интересно Азар точно каква позиция ще заеме, но идеята е, както ви казах и по-рано, не се взима заместник на Бензема, но виждате, Азар е опция. Дори на момент се говори, че дали Винисиус, дали Асенсио, всеки от тях може да влиза навътре, не като типичен централен нападател. Това се изключва, но все пак като, да кажем, основен нападател във вътрешността на игрището и Реал Мадрид да бъде по-вариативен в предни позиции, ако не разполага с Бензема, но ясно, че ако той е здрав, ще играе в голяма част от мачовете. Сега аз се замислих точно преди да запиша тази част за една опция, която не изглежда чак толкова невероятна, тъй като и в Испания говорят за нея, Азар да бъде зад гърба на двама нападатели. Което, ако приемем, че Алаба играе вляво, той при всички положения трябва да бъде доста по-активен по крилото и да има своето влияние в атака. Знам какво умее, макар и да не сме го гледали, мисля, отдавна като ляфбек. Така че ако Алаба се включва, съвсем спокойно постройката може да бъде променена и да кажем тази позиция да бъде изтеглена в средата и оттам насетне Винисиус да влезе навътре, заедно с Бензема или с някои от останалите и да играе като двойка.
т.е. да имаме тези двамата тук. Представете си, че този магнит просто идва тук. Да имаме нещо подобно. Крилото да бъде освободено, да не е нужно тук да играе човек от атаката, а да е Виталова да напредва. По този начин Реал Мадрид може да има вариативност в своите атаки. Просто си го мисля като вариант, защото все пак за Азар най-добрата позиция със сигурност е във вътрешността на игрището. И си мисля наистина, че през този сезон, да, Анчелоти не е от хората, които впечатляват с това разнообразие. Тоест, то не се набива на очи. В Испания много често го пишете, Анчелоти прави много промени в тактиката по време на матча, но те някакси не се набиват на очи, както при други отбори. Или сякаш просто мнението за Анчелоти така се натрупва през годините, че той е човек, който просто събира отбора, добро настроение с облеканата, хайде всички печелим и сме щастливи, но също Анчелоти е и страхотен тактик, страхотен стратег. Така че, мисля си, ще може допълнително да прави различни комбинации по време на мачовете, в зависимост от това, което прави Реал Мадрид и какъв е резултата в матча, и всичко това само с два трансфера. Това е всичко от нас по темата Реал Мадрид за момента. Кажете ни сега в коментарите. Вярвате ли, че това е отбор, от който всички се страхуват все още, както ви казах? Вярвате ли, че този състав е достатъчно силен? Вярвате ли, че Реал Мадрид остава фаворити през новия сезон в Шампионска лига и в Ла Лига, например, където все пак и Барселона прави страхотна селекция, само да се регистрират играчите? Всичко по темата Реал Мадрид, моля ви, споделете ни в коментарите. Знам колко много фенове има на отбора, които са чакали и нашето видео, за което много им благодарим. Много се радваме, дано сме оправдали очакванията. И всичко, което считате, че е грешно, също ни го посочете, направете вашите добавки. Много харесвам градивната критика, особено когато аз нямам как да знам всичко за Реал Мадрид, особено спрямо вас, феновете. Дано сте научили нещо от мен, но и аз и съответно нашия канал може да научи нещо от вас. Не забравяйте, ако видеото ви е допаднало, да го харесате с палец нагоре, да го споделите и станете наши абонати, за да ни помогнете да се приближим до 4000 на канала. До нови срещи на Board the Game!